Въпреки трудностите, които й поднася живота, тя казва за себе си, че е огромен оптимист. Влезе в обувките на майка си в филма «Доза щастие», който успя да постигне целта си, съдейки от отклика, който има. Сега Валентина Каролева е заедно с своя съпруг Александър Каролев. При нас. Мило семейство, здравейте! Много се радваме да ви посрещнем в навечерието на Коледа. За празниците сте се прибрали, предполагам. Да, да. Всяка година успяваме. Почти. Миналата година беше единствена. Само един път не съм се прибирал. Да, заради пандемията. А успяхте ли вече така окончателно да се устроите в Лондон? Смея да твърдя, че най-накрая да. Какво означава това на практика? Сашко? Какво означава това? Ами, в момента всичко ни връзва, да кажем. Там, да, да. От моята работа до нейното професионално развитие. Разбирам, че ти си сменил работно място. Работно място, да, работата. Работата почти също, да, ти си банкер. Да. Но си сменил работното място. Да. Е, как е на новото място? Жена ти подкрепи ли те? Имаш ли нужда от адаптация? Ами, значи аз за трети път сменям работното място, докато работата фактически не аз сменям. В момента, в който ми звъннаха за интервю, което беше миналото лято, преди да потвърда дали ще го взема това интервю, казах, чакайте малко. Отидох, ние тогава работихме вкъщи. Изтичах до хол и казах... Ага. Значи... От един офис, други офис. Звънят ми. Да. Ако я взема тази работа, ще трябва да поработя малко повече. Той ще отсъствам повече вкъщи. Точно да. Така, да. Точно така. Наистина беше и все още невероятна възможност и тя бе да се замисли... Каза Саша, тичай. Естествено. Браво. Окей, продължаваш ли да си окей с това да? Сега, защото аз вече съм, виждаш резултата. Той добре ме познава, аз съм много емоционална и има дни, в които съм... Припиши се, не ме интересува, не знам какво защо се случва. Защо се е тази работа? Да, да, браво, браво. Но при мен е винаги една емоция. И после ми минава. А какви са те моменти, смисъл, кои са нещата, познай, които те карат? Познай, кои са. Да, допускам, че за детето на... Когато малкият човек не е на градина и е болна и аз съм с нея 3-4 дни подред, той не може да се прибере на време. Тоест, малко да поеме един вече час. Ти прилива чашата. Да, да. Малка ти Изабела, за нея говорите. Да. Поздрави. И точно разбрахме, че тя ще тръгва на предучилищна, въпреки че е 2 на 3,5. Еми, сега 22 септември почва предучилищна. А, така. Много утрано. Там е в Англия да се действа бързо всичко. Добре. А между другото, на нея 2/3 от живота е минал в рамките на пандемията, да, ако правилно смятам. Да, да, да. Това между как и се другото... отразява? Въобще отразява ли и се? Много. О, напоред много, мен, да. Много се много. Отразява. От социална гледна точка, тръгването на градина беше, ужасно. Как да го нарека, проблемно. Защо? Два месеца и половина, репане. Както ти каза, тя е COVID-бебе. Да. Тя беше затворена в по... Ти казваш 2/3 от живота има. Тя първата година, докато се осъзнае, да, къде и после като се осъзна, беше затворена. И от гледна точка на социални контакти, нямаше възможност преди училище, преди детска градина да има взаимоотношения с други деца. А и другото, което сега много, разбира се, хора като нас имат този проблем в кавички, е, че ние сме сами в Англия. Баби, Лели и Чичовци са тука. Да. И всъщност аз, както съм вече разбрахме в офиса по цял ден. И тя, Изабела, е свикнала хем без деца, хем само с Валя. Да. И всъщност имахме едни интересни 6-7 седмици. Абе, точно 2 месеца и половина от нея. Повече. Всяка сутрин. Добро, що аз в един момент викам, не, аз се отказвам, не знам какво да правя, не мога повече. А аз бях доста хормонална в началото. Сега готвим изненада тук за хората, виждаме, че... То, не сте ли вижда? Не се вижда много. Не се ли вижда депризната? Не, много добре си. Че ще ставате четирима. Да. Но преди да ни кажеш как му съобщи, че ще ставате четирима, разкажи ни как подходи с... когато първата бременност стана, значи, факт. Първата бременност беше там голямо, много си се постарала. Беше готино много. Наистина, да, да, да. И ние много искахме. И аз самата бях подготвена от много по-рано, но нали чакахме правилния момент, както всяко семейство. От много по-рано имате предвид, примерно 7 години по-рано беше готова. Аз бях готова много рано, да. Няма да значение. Имате дете? Да. Ти тогава си била дете? Еми да. Да. Дете иска дете. Аз много малка, да, да. Няма значение, но въпросът е, че първия път много се подготвих. Беше деня след, никой няма да забравя, след световното, когато Франция... Не си помня, че кое световно беше. Тая, последното световно. 2016.
18. Да, детето Франция, е малко, да, Франция бих хрватска, да. Точно. Точно така, няма значение. Да. И на другия ден ние гледаме, нали, финала в неделя и на другия ден понеделник, аз разбирам, че съм бременна. И цял ден търчане по магазините, защото съм решила по един много специален начин да му го обявя. Темата е футболна, свързана с световното. И купих едни шоколадови футболни топки, които му ги наредих из цялата къща и те водеха, нали, един път, реално. И на някакви места имаше бележчици. Намери това, намери онова и накрая всичко завърши с един малък екип на Манчестър Юнайтед. Любимият отбор на Сашо. Неговия отбор, да. И, и там той пишеше, разбра. И той така разбра. Да, да, пишеше какво? И пишеше, че още един фен расте в мен. Добре. Ти сигурно помниш емоцията. Не, беше наистина невероятно. Много яко. Беше наистина невероятно и не го очаквах. Въобще да. Не го очаквах. Защото тя обича да си прави такива малки изненади, да. Които ми я подготвя през годините, но всъщност преди да прочета това послание, веднага като видях малкия екип, си казах, е, това ще да е. Няма това. Да. Тоест, след ти се веднага. Да. Добре, а сега с номер две как подходи? Това беше малко по-така, защото аз... Много модерен подход беше този. Не, не, аз много пак се развълнувах, нали, все пак. Но въпросът е, че директно му пратих снимка на теста. Mm-hmm. Позитивен тест, двете черти. Mm-hmm. Обаче неговият отговор беше, какво означава това? COVID а, не имаш. Наистина ли? Защото... да, ти верно ли си мисли, че е COVID позитив? Не, не знам. Не знам. Защото ние там си правиме супер много тестове. Да. Там са безплатни тия бързите тестове. И все някой като от някъде ти каже, кихнах, еди, какво си, ти правиш тест. И се едната черта чакаш, нали? И си супер доволен, че една. И му праща ми той... Сега не знам, двете черти добре става, ли е, нали добре? Нали, тестни, какво се случва? Да, да, да. Мила, и аз, си, и аз му звънна и му казвам, бременна съм. Две черти означава, че съм бремен. И ти, Саша, какво по телефона? Ти бяха първите думи, не помниш ли? Не помня първите думи, но със сигурност бях много щастлив. За разлика от първата бременност, която ни отне бая време. Да. Втората бременност доста бързо се случиха нещата. Да. И честно да ви кажа, го очаквах. Молех се, надявах се, но очаквах. Да, не си бил изненадан. Да, не бях такъв шокиран. Да. Каката, Изабела, как прие новината? Ай, скефи се. Ние го пазахме там в началото, първите 3-4 месеца, докато всичко е сигурно и в един момент почнахме да й казваме. Тя веднага, като я питаш какво иска, момче или момиче, тя си избираше веднага пола, винаги беше момче. Не, в началото май каза момиче. Един път каза кака. Най-в началото. Възможно е, ама винаги беше момче или братче. Какво си държи на братче. Да. И сега предлагам да видим всъщност как сте обявили и на нея, и на всички останали, в крайна сметка, момче ли сте или ще е момиче. Това беше модерното в цялата история. Нека да видим пола на детето в дигитална среда. Момче или момиче? За слушателите на BTV радио, пола на детето е? Момче. Честито. Защото те слушат само радиото и не могат да видят. Не могат да видят, да. Идеята беше какъв е цвета на тортата вътре. Синия или синичко. Синия или розово. Да, макар че баща ми в интерес на истината, като му пратих видеото, беше, тя зелена изглежда. Какво е? Извънземно да. Един път си превеждала какво значи две черти, и после си превеждала цвета на тортата. Мъжете в този живот нещо не разбират от първия път. Сега да видим сина ти, живот и здраве. Да, малко по-схватлив. Как се казва детето? Не сме го решили още. Ние се... Опитаме да се учим от грешките си. Първият път много мислихме. Да, много го мислихме. Почнахме 3-4 месеца по-рано. То не беше Google, всички имена възможни. То беше един списък, па друг списък, па го съкръщавахме, па такова. И най-накрая нито едно от тези списъци. Изабела всъщност не беше в този списък, в крайна сметка. Така че сега сме го решили. Имаме някаква идея, но ще дойде, да е живо и здраво, ще го видиме и ще си кажем. Ще а другото, което е, сподели, ако искаш колко време. Нямаше име нашето. Три дни. Тя в болницата 3 дни беше Бебе Каролев. Ага. Така си я пишеш навсякъде. Да, ти беше споделила, това е много интересно, че
ти имаш нужда от контакта с детето, да я погушкаш малко, да я усетиш, за да дойде името. Не, абсолютно е това. И даже имахме едно име. Какъв естествен подход? Абсолютно. Имахме, и това се случва според мен при всички родители, защото имахме едно име, което бяхме избрали. Ангелина ли беше? Ангелина. Ангелина бяхме избрали за Изабела и в момента, който я хванах, и то си идва отвътре. Той... Ти викаш Ангелина, не му върви. Не, Ангелина. Нещо не е. Не, Ангелина. Ангелина? И то си гледа го, който го шалка. Ангелина, то не отговаря. Не. Не. Виж, не си отговаря ли вето. И тогава, как ма, окей, тогава, като се държиш така, три дена без име. Наказана. Много не име положение. И как ще се оправиш сега с две малки деца? Значи, този път вече обсъдихме с него нещата. Даже точно сега скоро разказвах как Бела, както всички деца, към две и малко, премина в нейния си така. Бебешкия пубертет. Да. И аз един ден, вече нали, разбирам, че съм бременна, хормони и всичките тия екстри, той се прибира, аз ръва, викам, аз не знам какво ще правим, този път ще побъркам, аз ще вляза в лудница. Нали, вече такова супер емоционална, разбира се. И той каза, виж какво, спокойно, този път ще имаме бавачка. И аз просто хванах за думите му и намерих бавачка. Боря, вече имам бавачка за бебето. Готова, трябва да стендбай. Да знае, че около март-април някъде ще трябва да се подготвя. Съвсем сам, наистина може да бъде изключително изтощаващо, не само физически, но и психически. Определено този път ще имам помощ. Първия път, може би, защото ти е първо дете, не знам. И много държах, всичко аз сама, никой да не ми помага. Но този път си казах поне три пъти в седмицата. Ще има някой, който си поема нещата, аз имам почивка или имам време само с Бела. Нали? Да. Още повече там ще имате казуса с ревността. Неизбежно период, през който се минава. Да, все пак, само 3 години разлика. Да. Са нови истории ви предстоят. Разбирам, че детето горе-долу ще се роди около датата на първото. Направо само дано не е на рождения ден. Да, ще бъде Бела... доста скъп ден всяка година. Да, Бела 21 март ли? Да, точно. Да. Дъщеря ми на 19-ти, те са рибки. Те са си, да. А пък дъщеря ми я даваха термина на 4 април. Верно, да, на мен сега ми дадоха 4 април. Да. Така че, може би ще е или овенче, или рибка пак. Да. С вас заговорихме преди малко за това, по колко такъв един особен начин се преплита хубавото и лошото в животите и на двама ви, които като че ли се развиват по един паралелен начин. Мисъл, ти роди първото си дете малко след като загуби майка си, а сега ще родиш второто ви дете малко след като ти загуби баща си Владимир Каролев и се получава така, че в живота ви влиза дете, също време губите някой родител. Да, не знам това как ви, къде ви оставя? Въобще как го осмисляте и подреждате? Няма да имаме повече деца. това е едното заключение, друго. Ми много е странно. На мен е най-странното ми е точно това с половете, защото аз винаги съм си мечтала да имам първо дете момче. Много исках да е момче. И нали, като разбрахме, че е момиче, разбира се, бяхме щастливи и така, но беше много странно как нали, загубваме мама и идва момиче, сега загубваме татко и идва момче. Просто е, не знам, има нещо кармично в цялото. Сигурно има. В крайна сметка, това всичко се случва последните няколко години и последните няколко години са така доста трудни за всички нас. Да. Всички ни е тук, всички ни, които гледат, слушат и по целия свят. И в крайна сметка, това, което аз лично поне научих е, че колкото по-бързо не преодолееш, не казвам да преодолееш загубата на един човек, но колкото по-бързо съзнаеш, че случило се, много е лесно да почнеш да се чудиш защо на мене, защо на нас, що сега. Първо, отговор няма да намериш. И второ, не сме единствени. И се надяваме да всеки се опитва да се справя по собствения си начин. Нашия начин е да бъдем заземени и да прекарваме възможно най-много време заедно. Не само ние двамата, но и примерно аз с майка ми и сестра ми. С които заради всичко, което се случи около баща ми тази година, който, както знаете, падна, беше в кома дълги месеци, после почина края на октомври. Да, Бог да го прости. Това... Влади беше страхотен човек. Великолепен човек. Наистина. Великолепен човек и българин. Да, и българин. Много жалко, българин, че на такива хора ми се отслужват тия неща. Но той Бог такива хора си избира да си вземе. Да, по-добрите ги прибира. Но заради тези невероятно лоши неща, аз успях да прекарам много време с майка ми и сестра ми тази година. Аз бях лятото 2 месеца тук, после сента още месец и половина. Това не ми се случва от ученическите години. И разбира се, позитивите и негативите не се изравняват, но има позитив във всичко.
както има негативи, всичко така има позитиви. А усещате ли да говориш последно? Не знам кога си успял последно въобще да се видиш с баща ти преди тази нелепа. Значи той падна на 9 май. Кога се видях с него, не помня. Зимата. Аз се чух с него предишния ден. Предишния ден знаех, че са на Банско, знаех, че карат. Чудех се как пък карат май месец. Да. Но може би няма спомена. Зимата, февруари, януари да съм го видял. Да, от тези разговори, които не помним, защото Абсолютно. Са един от многото. Да. Ако говорим, като говорихме за кърмичност и за някаква свърхъстественост в този смисъл, усещате ли как вашите родители ви помагат в момента? Питам ви, защото аз загубих също баща си за жалост преди да се роди дъщеря ми и той не можа да си види внучката. Но след като той си отиде, някакси живота ми тръгна още по-добре, почва да се подрежда. И съм сигурен, че той има пръст в тая работа, защото го усещам. При вас така ли? При теб мина повече време? Не знам, аз много, много често чувам гласа й. Някакви неща, като направя, които усещам, че нещо не... Не грешка, ама не трябваше. Така и след едно я чувам. Маме, тук еди кво си. Просто чувам точно нейния глас. Как ще го кажа тя с нейните думи? Със сигурност. Да. Със сигурност го има това усещане и с майка и с моя баща вече започвам. Аз много примери мога да дам. Аз не сънувам. Почвам да сънувам него. Като се взимат някакви решения, било то професионални, било то за семейството. Преди, може би бих се зачудил какво би направил той, бих му звъннал или не бих се зачудил, докато сега ми идва. Сега вече, в момента, в който си запитам какво би направил той, аз вече знам отговора. Така че точно така, както ти казваш. Да, със сигурност. Като проводници в някакъв смисъл на нашите хора. Има нещо в Бела, нашата дъщеря от Веси, и със сигурност ще има нещо в нашия син от баща ми. Това е безспорно. Изумих се, че на фона на това, което се случи на баща ти, ти сега ще ходиш да караш сноуборд. Да. Добре, това не ти ли променя по някакъв начин перспективата? Твоята перспектива не променя ли? Не ви ли е страх, бе, хора? Не, не би трябвало да ни е страх. Все пак хора почиват от COVID. Да не излизаме ли от къщи? Да не запираме ли да живееме? Сега може би не е правилен то паралел, който направих, но искам да кажа, че... Не, човек прави асоциации. Но... Май татко му ще да каже, бе, лут ли си качвай, за да караш, виж каква пудра е, примерно. Баща ми беше такъв човек, който той от старост нямаше да си отиде. Дали в планината, той има една история, която... Няма време да разкажа, но той има една история, която ходи се гмурка, му свърши му кислорода и излезе 3 минути след като му свърши кислорода. Моля. Излезе след това и такъв супер си изкефи. Как свърши му кислорода, той успял да остане още 2 минути, ама си гледа гмурката. Ситуации, така че шегата на страна, той ще си отиде рано на 60 години, си отиде, но той ще си отиде от нещо такова. Но той винаги, той живееше на ръба. Той ги поемаше тези рискови, знаеки, че поема риск. По негово усмотрение той не поемаше прекалено големи рискове. Сега вече може да кажем, че всъщност последният риск, който поема, беше доста голям. Но да се върнем на това въпрос, аз като, може би, дали като човек или защото съм се учил от него, от неговите грешки, от неговите съвети, аз не поемам такива рискове. Аз си карам съвсем спокойно борд, на пистата, стандартно. Чат-пад паудър отстрани, не хода по гори, не хода по лавини и такова. Той наистина е изключително отговорен. Просто аз... И предпазлив. Да, не, просто сега покрай COVID, защото наистина в Англия постоянно е това с този COVID, а той не може да не ходи в офиса. И реално много е... Примерно аз му казвам, моля те, бъди здрав, пази се, защото, нали, с Саше пътуваме, дете, така. А и не искам сама майка да седе, че едвам се оправя тези деца. Ще ми писна, да. Но не, въпросът е, че наистина е предпазлив. В смисъл, и му имаш доверие. Просто излиза и знаеш, че ще пази. Разбирам, че ти продължаваш да работиш с фондацията, която майка ти Весела Тотева създаде. Последно какво правите? Последно и сега завършихме един проект, много готин, разкази от другата страна на зависимостта, се казва. Много хубав стана, да. Той беше всъщност 4 разказа, написани от хора, които вече са преминали през някакъв вид зависимост. Хазарт, алкохол, наркотици имаше. И вече ги разказаха много готини наши български актьори. Ето, виждаме тези черно-бели видеа. Да, и с тия разкази всъщност пак си направихме нашите срещи с млади хора.
С млади хора или с ученици? Ученици и млади хора. И да, да. Защото в един момент нашата психоложка каза, че разказите са малко по, според нея, са малко по-насочени към по-големи хора. И си правихме много, много беше приятно. За жалост малко бяхме прекъснати. Успяхме само 6 срещи да направим заради... Такива на живо? Да, на живо се срещахме. Защото това вече е събитие, нещо на живо да се случи. До 15 септември да. Буквално. Имахме срещи, беше много хубаво. Просто отваря врата за разговор. Хората, с които тези млади хора и ученици, които срещаш? За мен най-големия шамар беше това, че идват деца, нали, тинейджери, 14-15 годишни, да ни питат за проблеми с родителите им. Алкохолизъм, главно. И казват как да разбера, че баща ми всъщност е зле, или майка ми, или се тая чичо ми, и какво да направя. За мен това беше по-големия шамар. Защото аз знам, че всеки тинейджър минава през някакъв такъв период и някои от тях спират, нали? Правят го уж да са готини и спират. Но когато продължи, детето вече вижда проблема в родителя. Защото аз съм била детето, което е виждало проблема в родителя. Направо... Еми, виждат го, той е голям проблем, това най-вероятно, защото най-близките човек, най-близките ти хора, твоите родители, да. Има такова поведение. Но ти най-добре знаеш от собствен опит, че в този момент детето е безпомощно. Ами нямаш, ти нямаш избори. Слава Богу, ние това веднага, което казваме и съвета, който даваме, веднага се свържете с някой психолог, който просто ще ви насочи, дори вие самите как да преработите вашата емоция. То е, ти си ядосан първо, после те е страх, после съжаляваш, нали... Да, може би един от основните въпроси е детето в случая да разбере, нали, защо неговия родител прави тези неща, но в дълбочина да разбере, че живота на хората е такъв, че ние имаме всички нашите травми, че всички имаме нашите тревоги, че всички имаме нашите емоционални и психически дисбаланси и някакси търсим изходи от всичко това и често или не се случва изхода, който смятаме, че е, да бъде някаква зависимост. Да. Т.е. че човек не е лош или е кофти, или е, или е глупав, или е какъвто и да е. Но хубавото, което правим е, че за тинейджерите отваряме една... В смисъл, даваме им информация. Казваме им, интересувайте се, знайте повече и като ще взимате някакво решение, вземете го... Информирано, как се казва. Да, точно. Което според мен е важно, децата, ти като беше дете, ти не разбираше всъщност по какво преминаваше майка ти и ти няма как да се опиташ да помогнеш, да се усмихваш повече, да прекажеш повече време. Именно разбирането, това е да се научат... Да почват да се интересуват от тая тема повече и да искат да знаят. Добре, за да завършим така с усмивката, с която започнахме, защото вие наистина и двамата сте много заразително усмихнати. Кажете къде ще сте сега на празниците, ще сте си тука и за Коледа, и за Нова година? Да, няма да е някакво много... Не знам, е така по-семейно, няма да е нещо специално. Да, след няколко дни ще отидем до Банско за няколко дена. Да. Аз да покарам, малката да качим на шина. Така. Валя може би да си почине малко... Някой друг масаж, макар че ти с... То сега е трудно всичко. Но... Само ходилата. Да. Тук сме, да. Тук сме до първата седмица на януари. И за новата година си пожелавате? Повече... Здраве! Да, здраве и не само за нас, и за хората около нас. Да. Дай Боже да не продължаваме си говориме след 12 месеца пак за COVID всеки ден. О. И просто да имаме една година, в която добрите новини са повече от лошите. Дай Боже. Благодаря ви. Благодарим наистина. Хубаво семейство, успех, пожелаваме много здраве и благодаря ви, стискаме палци за всичко.